Здравейте хора, това е втора част от клипа. Ще се задържа. Топ 3 ще съм, ще се задържа аз. Ще видите. Аз ще се задържа. Аз да видим колко. Ама съм на второ място, а типите няма в класацията. Първо място, второ място. Трето място, но не. Второ място, давай само така. 4, 3, 2, 1, 0. Пак съм на първо място. 2 игри на първо място. Ще спра клипа на първо. Аз съм на първо място. Ей! Супер! Ще спра клипа на пауза за малко да почнем следващата игра. И да, хора, почнахме. Първата игра трябва да рушим. Съм в класацията. Ти. Не, някакъв си друг. Роши. Беше. Ти. За сега. Кой е на първо място? Бях на първо място. Кой, аз ли? Ами аз съм на второ място. Защото създател на сървъра те мрази. Сашко, как може такова нещо? Извести ми. Хайде, влез класацията. И не влязох в класацията. Да, не може. И аз отпаднах. Да, ти не се отпадна. Сашко ще си напослед... Не, Сашко, всъщност ти ще си топ 3, не. Да сигурно да не си напослед. Давай, Сашко. Давай, ще си на второ или на първо място, на едно от тези двете места. Станахте само двама. Ти си на второ. Все нещо. Яве, ще си на второ място. Имаш 4 точки, миналата игра беше на трето, тази на второ. Миналата игра е една, тази две, общо 3 точки имаш. Бой с снежни топки. Стрелка. Айде да видим номера.
на второ място, Сашко. Сега си на трето. Сашко, погледи за теб. Сашко, за теб. Сашко, погледи за теб. За теб аз те стрелям. С дежди топки. Имаше общо 4 точки. Ти си на трето място, браво, Сашко. Миналата игра аз бях на първо, а сега ти си тък на трето. Миналата игра ти беше ли в класацията топ 3? Може да ти е фен. Добре. Още една ли са? 5 до 12. Хайде, последна игра. Добре. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Сашко, този път не е до мен. 3 пъти бяхме и... Ама този път не. Добре. Първата игра, третата игра, първата игра, втората игра и третата игра. Знам и трите игри на какво се прави. Пет, 4, 3, 2, 1, 0. Сашко, първата игра е сплит. Умрях. От първия остров във водата. Сашко, както гледам, и ти няма да си топ 3.